Кой пак ми звъни, значи? Ало? Да. Да, аз съм майка му, да. Как така му се изкривиха очите? Ама аз днес сутринта, като ви го донесах, всичко беше наред. Добре, веднага идвам, веднага до 10 минути съм там. Бе, мами, кога се случи това нещо? Сутринта нищо ти нямаше, да не си падал. Не съм падал. Не ме лъжиш, нали, мами? Как така един пъзъл ще ти изкриви очите? Много тъпо. Играх се и по едно време започнаха всички да ми се смеят. И какво стана, мамо? Учителката И стана... ме видя и ти позвони. И ти стана така, Здравейте. Така, слушам ви. На мен сутринта нищо му нямаше, но докато бях в мола и разглеждах новата колекция на Зара, ми се обади учителката от детската градина и ми каза, че са му се изкривили очите, докато са редяли някакъв пъзел. И от тогава е така. Мога ли да видя? Така, разбирам. Друг път да се е случвало предните дни, как беше? Като тръгваше за детска градина, каза, че му е нямало нищо. Да, нищо му нямаше. Не се е случвало друг път. Не за първи път стана. И аз не мога да си обясня как един пъзел ще му изкриви очите. Той в принцип с пъзели играе ли си нормално вкъщи или да гледа телефон близо? Само телефон му давам от време на време, ама да, сега като се замисля, така като ме питате, отблизо гледам. Носил ли е очила? Имал ли такива проблеми с зрението преди? Очила... Не е носил. И на докторката сме го носили. Възможно ли да не сте забелязали, да е имал същия проблем? Не, по-скоро не. Някога да се е подуло окото или да се е оплакал от някаква болка? Не, нямам спомен да му се е подувало окото. Мами, да те е боляло някога окото преди? Не. Сигурен На сте. колко години е? На 6 години. Добре. Някой друг семейството с подобни оплаквания, вашето семейство на мъжа ви, баби и дядовци? Не, всички са здрави, не носят очила. Нали сега баба му носи очила вечно, не се е случвало нещо подобно. Той си беше здравичък, но сега какво му стана? Здравейте, докторе! Чухме, че сте най-добрият в града и веднага дойдохме при вас. Да, има такива случаи. Момченцето е на 6 години, като по обяд учителката в детската градина забелязва изкривяване на ушите ябълки и звъни на майката. А майката? Тази ли беше? Да. Дай Боже повече такива майки. Сутринта твърди, че е нямало подобно оплакване при детето, било е нормално. Най-вероятно нещата са се случили докато редят пъзел. Като я питах, каза, че напоследък детето доста често седи на телефон и си го гледа отблизо. И какво мислите? Може да се касае за глутина изотропия, за което всъщност е довел прекомерната акомодация при реденето на пъзел. Ако преди това не е играл с подобни. А хиперметропията? Може да има, просто да не е установена. Защото от година и половина не е било детето на лекар. Вие двамата? Какво мислите? Според мен си е вторична изотропия. Защо така мислиш? Възможно е да има атрофия на зрителния нерв или нещо друго, което ще открием после. Че какво мислиш? Аз съм убеден, че е изотропия, но според мен се касае за Фродина, все пак. Детето е малко още. Да, но на 6 година. Или малко късно за появата? Не е възможно, според мен все пак е възможно от начало да е имало интермитентни изкривявания и просто в мен диагнозата да е постоянно. Да, обаче майката не е споменала за такъв случай. Не, ти
си видяла майката, според тебе тя може ли да разбере изобщо нещо? Определено. Имате 1 час да ми кажете какво е станало с детето. Добре. Открихте на детето? Няма увреждане на нервно-мускулния апарат, нито пък има ограничения в подвижността на очните ябълки. То първичния и вторичния ъгъл са равни, съответно липсва дипропия. Това е изследването на рефракция с циклоплегия, в което се установява всъщност тази хипертрофия, за която се съмнява всъщност. Тоест се касае за кумулативна хипертрофия. И бях права. Ама това нещо лошо ли е? Моля ви, кажете ми, че е поправимо. Заповядайте рецептата. Отивате с нея в най-близката оптика. Там ще си купите едни очилца, ще бъде оправена хиперметропията и зрението ще бъде нормално. Много ви благодарим, докторе. Вие сте най-добрия. Разбира се.